Благотворително дрифт шоу организираха любители на адреналина в Русе. На градски полигон днес автомобилистите отбелязаха началото на пролетния сезон и започнаха кампания за набиране на средства за лечението на двама техни приятели. Дрифт шоу събра десетки любители на екстремните изпълнения и всеки от тях отдели средства, за да помогне на Емо, който е с бъбречна недостатъчност, и на Добри, който има левкемия. Това смятам, че е единственият начин, с който мога аз лично да помогна. Познаваме се, всички сме приятели тук. Двете момчета не са молили никого за помощ, затова са трогнати от жеста. Благодаря за подкрепата и с тяхните пари ще помогнат на един човек. Не съм много им благодаря, наистина всички ги обичам и дано всички да бъдат живи и здрави. Хората тук са обединени и от една друга кауза. Искат безопасно да тренират и показват триковете си, не само веднъж в годината. Това е единственото място, където мога да покажем какво искаме да правим и искаме да го правим легално. Защото виждате по улицата какво се случва. И докато търсят решение на този проблем, хората с бензин в кръвта с готовност помагат на приятели.